Настъплението на Турция срещу кюрдските райони на Сирия може да доведе до възобновяването на групировката Ислямска държава, заяви руския президент Владимир Путин, цитиран от Ле Фигаро. Според изданието, руският лидер е убеден, че поради действията на Турция могат да бъдат освободени хиляди пленени от кюрдите ислямисти, което би представлявало пряка заплаха за страните от ОНД. Руският президент Владимир Путин изрази загриженост във връзка с военната операция на турската армия срещу кюрдите в Североизточна Сирия, заявявайки, че действията на Анкара могат да доведат до възобновяване на Ислямска държава, съобщава Ле Фигаро. Според руския лидер, който се изказа на срещата на върха на ОНД, хиляди бойци на Ислямска държава, държани от кюрдите, могат да се разпръснат в резултат на турската офанзива, а това е реална заплаха за нас. Къде ще отидат? През територията на Турция, през други територии. Ще влязат ли дълбоко в Сирия на територии, които никой не контролира? Тогава те ще се преместят през Ирак, през други страни в региона, подчерта президентът. Не съм сигурен дали турската армия може и колко бързо да вземе това под контрол, цитира Ле Фигаро Путин. Според него, страните от ОНД трябва да мобилизират ресурсите на специалните служби, за да спрат тази наистина възникваща нова заплаха.